става, гайс? Реши да направя клипче, знам, невероятно. Вдъхновен съм от SSJ Bob за това клипче, понеже той прави такива сурови видеа. И аз се замислях, аз съм суров трипод. Защо и аз не правя сурови видеа? В свят с толкова обработено съдържание, аз ще правя това, което ме кефи. Най-вероятно никой няма гледа, who cares, той е трибой, никой не го гледа и без това, дори го и те обработваш. Да си поговорим малко за днешния ден и тренировките и как се почувствах. Отидайки в залата, отидох по сравнително нестандартно време за мен. Аз тренирам по принцип на обяд, преди обяд или малко след обяд. Много рядко е след обяд или вечер, но нали, по принцип гледам горе-долу около 11, 12, 1 часа да отивам към залата. Което вече няма да бъде така, обстоятелствата се променят и ние трябва да се адаптираме според обстоятелствата, в които живеем. Съответно, I guess, life updates. Приехал в университет да следвам специалността, за която си мечтая от малък и ако го завърша, излизам инженер, което също ми е мечта от малък. Това ми е може би от 9-ти клас мечта, защото видях колко са умни учителите ми и колко са добри инженери са и как просто са. Аз ги виждах като едни гениални хора и си викам, искам аз да стана такъв. Щом те могат и аз мога. Не сме по-различни. Така че това е голям лайф пиар, да се продължи по същество. Отидох в залата около 4 часа, 4:30 горе-долу започна да тренирам, като просто кляках на другата клетка, явно клетката е неравна, което предизвика едно ето такова движение, когато вадя лоста в мен целия. Съответно дисковете ми се клатеха, аз по принцип не обичам много да слагам щипки на лоста, преди примерно 140 кг. Примерно 130-140 слагам щипки, но преди това не обичам, за да се усетя хубаво под лоста, да знам, че не се клатушкам и не губя позиция, както се случваше там на тая клетка, което не го казвам като извинение, просто наистина на другите две клетки това никога не ми се случва. Съответно, стигнах до 140, направих си първата серия, усети се абсолютно ужасно, лоста не се усещаше върху гърба ми, имах чувство, че лоста ме дере, не ми бягаше от гърба надолу нагоре, имах чувство по-скоро, че ми бяга настрани, което ми дереше гърба, което беше неприятно и сигурно афектира всичките серии, като днес имахме общо 5 серии, от които първите две бяха тройки на 140, които са сравнително лесни кила за мен вече, на тройки особено. След това имахме петици на 135, което беше малко шашкащо да го вия в програмата, тъй като си викам, викам нямам търпение, смисъл сега 125 ще сложа, примерно 127, нали, по принцип някакви такива 12 до 15 кг горе-долу да сваля съм забелязал, че е доста добре. Бяха доста предизвикателни серии всичките, няма да ви лъжа. Може би леко overshootнах. На видеото изглежда сякаш са доста лесни, които пак ме достига до идеята, че реално на сила бяха сравнително лесни, просто този усет в гърба е нещо, което ги бута над това 6 RP, над 6,5 RP. Бих казал, че бяха около комфортно 7,5. Общо за всичките 5 серии, лежанка абсолютно същия начин, имах 2 тройки, 3 петици, като двете тройки направих на 90 кг, което е PR за мен. Миналия блок накрая ударихме 90 за една тройка, после 92,5 за още една тройка в друг ден, друга седмица и така нататък на бълк. Сега съм на 300 калории, няма дефицит горе-долу, което е постижение. Относно лежанката, чувствам доста комфортно. Имам чувство, че когато правя competition клек преди competition лежанка, ме загрява много добре, подготвям се много добре и мога много да се натисна на лежанката. Това е нещо, което съм забелязал още когато правих безплатната програма на Емил Кръстев, която силно препоръчвам като за начинаещи. Това е може би програмата, която така най-много ме тласна от към килограми. Просто имайки ме предвид, че съм нов и програмата е много добре структурирана, е много лесна за следване, ако да сте някой начинаещ. Препоръчвам я, много ще ви тласне, изключително
лесна и приятна за следване, не е нещо объркано, няма някакви шантави аксесуари, примерно с един крак да си го сложиш зад главата и да правиш български клек с другия. Няма такива работи. Съответно, бек-офите бяха 3x5, като тук нямах фиксирани килограми, имах weight range, което е горе-долу сам мога да си преценя. Ако съм се чувствал много силен на тежките серии, бих сложил top end of the weight range. Ако не съм се усетил толкова добре или съм изгубил позиция или нещо не е било както искам, но пак е било сравнително същия exertion, слагам по-ниските. Съответно, аз избрах да сложа по-ниските. Много добре се усетиха като цяло сериите с 90, просто факта е, че имах и след това кофички и нали някакси, ако правя с 82 лежанка, аз правя сравнително тесен хват за 3 бойци, anyways, в което доста ми удрят трицепсите. Съответно след това имаме още обем за трицепс, така че едното може би ще да прецака другото, така че аз старая, когато имам обем, да избирам малко по-ниското и да го играя на сигурно, отколкото да се наблъскам RP10 на бек-оф или да се затисна. Относно това, което направихме миналия блок, ще ви апдейтна и затова предполагам. Направихме, както казах, 92,5 за тройка на лежанка, преди това седмицата направихме 90 за тройка, 150 за трена клек на RP, може би 6,5 и две шестици на тяга, като едната беше на смесен хват, другата беше на хук, което беше инцидентен PR, не трябваше да правя две серии, в смисъл тя и първата си беше PR, особено за смесен хват, но нали, както казах, беше инцидентно, прочетох си грешно програмата, съответно направих две серии, което ме таксува малко, не беше кой знае какво. Днес беше може би първия ден, в който наистина така мога да кажа уверено, че клека ми не се усети добре, което не е най-якото нещо. Аз съм винаги разчитал на клека ми, че каквото и да стане, и тягата ми да е зле, и лежанката ми да е зле. На клека винаги съм разчитал, винаги се усещал сравнително добре, много рядко има моменти, в които просто не си усещам клека и примерно е било някакво малко моментно. Така че предполагам, че и това е просто моментно нещо. Както казах, имам нещо като, не знам дали е точно изгаряне, разтриване тук. Съм зачервен, усещам някаква болка, дори така с проста ръка, като го пипам и като така си го раздвижвам, ме боли, така че съответно нормално е лост, който е доста агресивен, да ме остави малко, но това е нещо, което ще мине, не е голям проблем. И да, аз ви оставам да си хапвам вечерята, пожелавам ви лека нощ и сладки сънища. Чао, чао!